Обичай камилари. Един български самобитен обичай, чието корени се губят в далечното минало, тъй като народната култура се формира през вековете и носи белезите на всички исторически и географски характерности, през които преминава. Камилари се наричат сурвакарите в село Добрина. Обичаят е пренесен от Мала Азия още през 18 век и се изпълнява на 14 януари срещу Василев ден, Старата нова година. Камиларите се обичат в характерни костюми и в много отношения те приличат на кукерски. Така те обикалят от къща на къща, където са чакани гости, защото носят със себе си надеждата за по-добър и спорен живот. Тяхното присъствие гони злите сили от дома и стопанския двор на домакина. Предаван от поколение на поколение, обичаят е запазен и до ден днешен. Сурва година, до година, два мина. Айде, чорба жена, ти погледнеш камините, бе. От колко отдавна се любите? От много много. Айде, хайде, бе! Моя малка има Чанка. Чанка Крушица. Крушица Лючица. Лючица малък ми Иванчо. Майка му го люлее и му песен бе. Расни ми расни Иванчо. Да раснеш, да пораснеш. Да отгледаш вакли очици и рогушати козици. Раснал Иванчо пораснал. Отгледал вакли очици и рогушати козици. Не ги откарал там горе, най ги откарал там долу. Където младите булки платна белят, а малките моми дари тъчат. Посвирал им. Малко им много играли, платната им промили, побилците им се струшили. Най-младата ман била на 85 години. Кажете, момци, амин! Айде, слагай. Живи и здрави! Сега да поставите нашето село. Айде.
работи сватба и... Развълнувахте, защо сте участници? Бивши? Хайде, живи и здрави да сте. Няма по-искрено съпреживяване на изкуството от личното участие в сътворяването му и от представянето му пред обществото. Благодаря на участниците от самодейния колектив към читалище Васил Левски 1901 село Добрина за това, че направиха жителите на селото съпричастни към българските културни традиции. Благодаря им за ентусиазма и за това, че ни радват. Горда съм, че този ентусиазъм се предава на младите и всяка година виждаме все нови участници да носят добрината по домовете ни и да ни радват с играта си. Пожелавам на всички здраве, благополучие и Божията благословия да влезе във всеки дом.